Здравейте, сега ще ви покажа един трик, наречен Transportation трик, или поне ние така се го наричаме. Ето, сега може да ви покажем, че няма нищо в кутийката. И само така, след което може да цепиме колкото бъде зрителя иска. И взимаме една карта и я слагаме някъде в средата на тестето. И сега и хващаме така с кутийката. Извинете. Кутийката играе важна роля, защото сега и сега картата ни изчезва. И сега правим така. И картата ни вече няма в тестето. И се появява тук. Това се нарича Transportation трик. Сега ще ви покажа как се правим. Казвате на зрителите, че няма нищо в кутийката и то наистина няма. И я слагате ето така, че капачето да отгоре. След което мешите да му покажете, че не сте си нагласили картите. И взимате с Double Lift две карти. Ето така. Те са две. И му показват тази карта, петицата. След което слагате осмицата отдолу. Петицата ви е втората карта. С кутийката си взимате неговата карта ето така. Извинете ме, тук се спадаме повече. Ето така, без да види. Правите ето така, хоп, скривате картата. И му казвате, че картата е изчезнала от тук и ще се появи в кутийката. И тя се появява отдолу. Това беше трикът Transportation и до скоро. Too much light in this window. Don't wake me up.